в емисията ще видите. Прокуратурата, ДАНС и МВР проверяват за евроизмами в Бургаско. Машините за евроизборите трябва да са в България до 10 май. В Штатите транспортираха с дрон бъбрек за трансплантация. Добър вечер! Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Светла Факирчева. Започва премахването на незаконните постройки и къщи в бургаския комплекс Меден рудник. До месец се очаква да бъдат съборени 30 постройки. Това заяви кметът на община Бургас Димитър Николов. Премахването на незаконни къщи започна преди 10 години. По закон се събарят постройки, които са строени върху общинска земя или частни парцели. Преди време бяха премахнати десетки къщи, изградени директно върху ивицата на южния плаж в Бургас. Мисля, че съвсем в следващите дни ще имаме пак нови процедури по отношение на премахване на незаконни постройки и идентифицираме нови. Има ред по закона, който ние го спазваме много стриктно, защото те се обжават, за да можем да си ги защитим в съда. Преди месец от ВИК Бургас спряха водата на част от ромите в квартал Комлука заради неплатени дългове. Жителите там имаха натрупани задължения за над 100 000 лева. След отказа на общината и водоснабдителното дружество водата да бъде пусната без да бъдат изплатени задълженията, днес част от ромите вече са започнали да си плащат сметките. Имам информация, че една част са започнали да се заплащат водата, но детайлите на тази информация може би чрез самото ВИК. Но ние съдействаме на ВИК да се получат средствата. Започнахте ли процедура? В смисъл на страната на закона сме, да не сте оставени разбрани. Премахването на незаконните постройки ще продължи, докато не бъдат освободени всички частни и общински терени. Зелената зона за паркиране в Бургас стартира от днес. И това лято тя е заключена между булевард Демокрация и улиците Константин Величков и 24-ти Черноморски пехотен полк. Това лято обхватът на зелената зона е разширен, като в нея са включени повече улици от комплекс Лазур, както и отделни места за паркиране в морската градина. Новото през тази година е, че имаше едно малко увеличение на периметъра на зелена зона, а именно в момента зелена зона е заключена между булевард Демокрация, улица Константин Величков до Димитър Димов с местата, които водят към капаните на град Бургас, които работиха миналата година. Платеното паркиране в зелената зона е от 11 до 20 часа всеки ден през цялото лято и струва 1 лев на час. За живущите, които са в тези райони, пак процедурата е стандартна. Всички, които отговарят на условието, могат да получат стикери за паркиране до 2 автомобила на жилище. Такси са 25 лева за първи автомобил за стикер и 50 лева за втори автомобил. На табелите до зелените зони са описани параметрите за улеснение на шофьорите. Те смятат, че зелената зона значително ще ги улесни през летния сезон, когато движението е най-натоварено. Абсолютно. Ми е по-удобно да ви кажа зелената зона обаче. Ами защото почти винаги има място. Синята зона винаги е взета, зелената зона почти винаги има място. И плюс това цялата година не е платена, само лято. Еми, ще има повече места за паркиране, например. Зелената зона ще продължи да работи до края на септември. Десетки хиляди пчели са измрели само за последния месец, алармират пчелари от цялата страна. Проблемът важи и за Бургас и региона. Медопроизводителите обвиняват арендатори на земеделски площи, които пръскат с забранени пестициди, без да предупредят. Проблемът с пръскането на отровни пестициди е изключително сериозен и ако не се вземат мерки, може да предизвика необратим домино ефект. Това коментират медопроизводители, предлагащи своите пчелни продукти в рамките на цветното изложение Флора Бургас. Всички, които са с големи площи, се занимават, нали, с земя, гледат да си купат нещо от Европа, които го изсвърлят, и европейците гледат да го продадат на някой леко така, въпреки че има директиви забрани.
И те го ползват в последствие за пръскане на посевите, като въобще не мислят, че утре няма да има какво да опраши тия посеви, тия овощи и така нататък. Като потребители и консуматори дори не си представяме колко важна брънка са пчелите в природата и колко съвършени ги е създала тя. Пчелите са много добри химици, те са по-добри математици и строители от човека. Те са 2 милиона години преди нас. Значи ние след 2 милиона години може би, че и настигнем. Борбата с големите корпорации е неравна и за момента губим, коментира Георги Ватрачки, чието пчелни продукти са носители на награди от международни изложения за иновации. Те са за момента много по-силни. Направо казваме, нали, по-силни са, разполагат с много пари, с много власт, с много, те си поръчват даже закони. За съжаление, така. Запознали сме Европейския парламент с проблема и очакваме от Брюксел реални действия, заяви още медопроизводителят. Северният плаж в Бургас вече разполага с банкомат. Устройството е поставено на ръба на пясъчната ивица до крайбрежната алея. Любопитно е обаче как машината е обезопасена, тъй като крадци са посягали на банкомати, вградени в стени, а този просто е поставен върху пясъка. Банкоматът на плажа изглежда малко екзотично и веднага предизвиква в съзнанието две диаметрално различни представи. На позитивната вълна за удобството от такова устройство са настроени туристите и чужденците. I think is a good idea. Why? Because is Sunday or some holiday and strangers not have a Bulgarian lev. Бургазли обаче предсказват нерадостна съдба на банкомата, тъй като по думите им той ще е лесна плячка на криминалния контингент. И за кръците по-скоро, не знам. Защо? Ами, защото е по-тъмно, по-далечен. Той да има камери не е чак толкова застраховано, но пък като няма още по. Любопитно е какво ще стане с банкомата след активния сезон и как устройството ще устои на вятъра, пясъка и соления морски въздух. Бургас е един от градовете, в които прокуратурата, МВР и ДАНС започнаха разследване за измами със средства от европейски фондове. Такива акции има още в Карнобат, Сливен, Пловдив и София. Преди седмица главният прокурор разпореди извършване на проверка на всички проекти с предмет изграждане на къщи за гости на територията на цялата страна. От прокуратурата увериха, че ще търсят връзка между бенефициентите на евросредства и служебни лица. Повод за това бяха извършените проверки на бившия заместник министър на икономиката Александър Манолев по изнесени твърдения за злоупотреби с евросредства, както и на депутата от БСП Елена Йончева. За три къщи за гости на морето, финансирани със средства на Европейския съюз. Повече от 3 часа ще протича проверката на всички, които искат да видят папата. Това обясниха от МВР. Проверките ще се извършват на специално изградени пропускателни пунктове, а преминаването през тях ще става 3 часа преди официалното появяване на Светия Отец. Вече е създадена и координация между всички институции, сред които МВР, ДАНС, общините и църквата. Ще се следи дали не са употребили алкохол или дрога, дали не носят опасни предмети, както и дали не са поставени в някоя рискова група. За последните отговорност ще носи ДАНС, които вече са изготвили списък на лица, които не бива да се допускат в близост до папата. Това са хора, за които има подозрение, че имат връзки с радикални или паравоенни организации. Точната бройка на потенциално опасните лица не се споменава, тъй като те са под специално наблюдение. За сметка на това обаче ще има цивилни агенти, които зорко ще следят дали те няма да се доближат до местата, където ще е Светият Отец. По непотвърдена информация, над площадите и църквите, където ще е папата, ще се облита с хеликоптер, а снайперисти ще следят за сигурността му. Освен родните служби за безопасността му, ще се грижат и личните му охранители, които от месеци се стиковат с българските си колеги. Машините за евроизборите трябва да са в България до 10 май. Предстои да се подпише договорът за машинното гласуване и да започне изпълнението му, заяви говорителят на Централната избирателна комисия Александър Андреев, след като Върховният административен съд отхвърли жалбата срещу решението на ЦИК за избор на доставчик на машините за гласуване.
Машините следва да пристигнат до 10 май. След това трябва да бъде обезпечен софтуерът с оглед гласуването, да бъдат одитирани машините и на 25-ти да бъдат секциите. Те ще бъдат доставени в деня, когато се предават избирателните книжа и материали на секционните избирателни комисии. Тогава ще бъде извършена проверка на място, дали те функционират, за да може на другия ден да се гласува. Предварително ще започне обучението на самите секционни избирателни комисии, както ще бъдат представени и за разяснителната кампания. Българите, които планират да учат след 2 години в английски университети, ще трябва да плащат много повече от сегашните наши студенти на острова. Това става ясно от план на Британското министерство на образованието във връзка с Брекзит. Според плана на Британското министерство на образованието, таксите за европейски студенти, които ще бъдат приети през учебната 2021-2022 година, трябва да се увеличат и да се изравнят с тези на останалите чужденци. В момента тарифата за европейците е еднаква с тази на британските им колеги, като максимум на година следването може да струва 9250 паунда. Ако загубят тази си привилегия, дължаща се на британското членство в Евросъюза, ще им трябват между 10 000 и 38 000 паунда годишно, колкото в момента плащат останалите чуждестранни студенти в Англия. Освен това, те вече няма да имат право да получават ниско лихвени студентски заеми. Схемата е изключително благоприятна за европейските студенти, особено тези идващи от страни с по-нисък жизнен стандарт, каквато е България. Бъбрека за трансплантация е бил доставен с дрон в САЩ. Това е станало на 19 април. Малък дрон е излетял от паркинг на Балтимор, транспортирайки поставен флет бъбрек и е преминал 4,5 км, за да кацне на покрива на университетската болница в Мериленд. Полетът е продължил 10 минути. За него е било нужно специално разрешение и полицията е затворила улиците, над които минавал дронът, летящ на височина 120 метра. Експериментът се оказал успешен и на жена бил присъден доставения с дрон бъбрек. Той е показал, че доставките с дрон, вече извършвани по поръчка онлайн на стоки в някои страни, може да се използват и за доставка на органи за трансплантация. Според Джозеф Скалея, хирург от университета в Мериленд, след 3 до 5 години дронове ще се използват по-редовно за доставка на органи за трансплантация. Капсулата Дракон на компанията SpaceX, предназначена за пилотирани полети, се е взривила на 20 април по време на тест в космическия център Кенеди. Това заяви американският сенатор Ричард Шелби, председател на комисията в Сената, която управлява бюджета на Американското космическо управление НАСА. Според сенатора, онова, което НАСА нарича аномалия във връзка с случилото се с капсулата Дракон, е предизвикало пълната загуба на капсулата. Шелби прикани директора на НАСА Джим Брайденстайн да спази традицията и да извърши независимо разследване на случилото се. Шефът на НАСА отвърна, че управлението разследва съвместно с SpaceX. Инцидентът на 20 април представлява по-голям по мащаб проблем, отколкото признава досега НАСА. Нито НАСА, нито SpaceX не признаха официално, че става дума за експлозия. Те се обосноваха с воденото разследване, но облак дим, заснет над космическия център и вътрешно видео на НАСА от експлозията, изтекоха анонимно в мрежите. Капсулата Дракон трябваше да стане едно от двете таксита на НАСА за пътуване до Международната космическа станция. Първият пилотиран полет с Дракон беше предвиден преди края на годината. Екземплярът, взривил се на 20 април по време на тест на двигателите му, трябваше да бъде изстрелян с ракета в идните месеци по време на изпитание на системата за спешно действие, която би позволила на капсулата да се върне на Земята, ако ракетата има проблем. Съвсем скоро се очаква да започне изграждането на детския научен център и планетариум в Бургас. Това съобщи изпълнителният директор на пристанище Бургас Диан Димов. Детският научен център ще включва няколко зони с интерактивно оборудване в три направления – иновации, енергия и откривателство. Той ще бъде разположен на първия и втория етаж в сградата на Морска гара. Което ще даде възможност тези помещения, които нефункционално са свързани с обслужването на пасажирите, наистина да получат нов живот и наистина научният детски център ще бъде точка, която ще работи
независимо от круизния сезон и целогодишно. В непосредствена близост ще се намира и планетариумът. Той ще е с 8 метров купол и чрез 2D и 3D визуализации ще показва космоса. Там децата ще получават знания в сферата на точните науки. Ще предоставя изключително добри възможности за обучение на деца, за интерактивното им участие в енергията на вълните и морето. В изпълнението на проекта са ангажирани Община Бургас, Пристанище Бургас, Държавно предприятие, Пристанищна инфраструктура, както и Министерството на транспорта и Министерството на енергетиката. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на канал 0.